Здравейте хора! Днеска пуснах, както виждате, и клипче на мултиплеер игрички, обаче понеже ми се стори, че е прекалено малко, реших да направя и едно клипче на нашия Survival Safe. И да влизаме. Добре, ето ни в нашата пещера. Миналия път свършихме и тук в тая мина. Не, и тук бяхме свършили. Колко часа? Но стана светло. Стане светло. Добре, перфектно. Ти зомби нещо си проси боя. Пращо. Ти ще ми бъдеш за вечеря. Добре. Брадва нямам ли? Обичам живота. Така. Една брадвичка да си направим. Така. Така. Малко дръвци ще понасъбереме преди да поексплорнем малко. И да, те не ме рада нещо много, но знам поне, че съм на такова поле. Та, съжалявам, че стават леко тъй скучни клипчетата. Обаче съм се отдал малко тъй да се развия с материалите. Не. Добре, скоро ще можем да се убием. Така красавице. Не. Добре, да ходим и да си правим легалце. Най-накрая. Окей. Така. Извинете, погледнах нещо за 2 секунди. Да вия... Здравейте, приятели! Чакай, ще умра. Уф, майко, как ще имат се пардоса. Така. Окей, хора. Така. Да си направим въдичка. Така. След малко ще покопам. Не се безпокойте. Аз ще гледам да убия малко крави. Така. Не бягай. Костите вече не ми трябва чак толкова много.
По-късно, когато ще си правя разни глупости, ще ги вземам. Така, сега, какво казах, че ще правя? Да, ще си ловя рибка. Да поизчакаме малко. Да. Аз взех, че намерих такава. Риба балон. Красота и половина. Понякога се бъгва и не ми показва, че съм изпил газа. Да чакаме. И чакаме. Малко скучно, обаче тъй малко ще половим рибка. Айде де. Взехме, че намерихме кожа. Красота. Аре, че губиме време. Ще отидем сега малко да покопаме. Така. Окей. Окей, готова ни е пържолата. Отдолу ще сложим да се... Окей, защо така? Какво? Добре, това е странно. Нещо явно се е бъгнало, не знам какво е. Очевидно ще трябва да се впуснем в търсене на кол. Истински. Добре. Ще почнем насам да търсиме. Точно сега намериха да се прецакат печките. Малко ще покопаме на тъмно, съжалявам, но това е положението. Така, да видим. Къде ми остана това? Така, продължаваме да копаме. Добре. Очевидно сам няма нищо, много небогата среда на руда, какво да ви кажа. Да потърсим малко надолу. Така, да продължаваме. Браво. Така. И да, както ви казах в стария клип, който бях пуснал днес,
ще играя с един мой приятел. Това ще стане евентуално утре. По-рано ще пусна клипчето на Survival Games, обаче понеже само късно вечерта се сняма, може да снимаме, то ще бъде качено малко по-късно. И да, така. Окей. Така. Така. Карайте ли? То навън се стъмва. Но така. Ако искате, за всяка се стъмни, няма веднага да се влизам в дупката. Малко ще ги понабия зомбитата. Така. Прилеп. Прилеп. Ей, така. Вау, за пръв път виждам прилеп и те да се лети навън. Освен ако няма вещица около тук някъде. Добре. Крипър. Добре, защо не се включват полшените? Странно. О, не. А, не, аз забрал на мене. Кръста и половина, съвсем сериозно ви говоря. И те. Добре, карай меча, бе! Хора, аз ви казвам, опитах се да изкарам меча, той 5 часа не се вади. Бе, крипър, ела тук. Ела тук, приятел. Окей. Окей. О, не, аз няма да се занимавам с скелети още сега. Еми, хора, какво да ви кажа, освен... Това беше за клипа. Надявам се да ви е харесал, обаче и аз трябва да уча като всички други. И това ще бъде от мен, надявам се да ви е харесал. Дайте положителен вод за клипа, абонирайте се за мене. И... да. Това още взето. И... чао. Да, браво на мен.